блъска то само пак. Да, чука нещо. То нещо ще мърмори обаче. Ако ще мърмори. Пак блъска долу пак. Пак блъска долу. Дали не се върна пак така? Друго. Там само наред буксуваш, а там мога да даваш газ, обаче на тук да не даваш. Добре, сега тук ще дам малко. Малко да там, обаче само да пази там белите линии да ги Мърви ли е? Баси майката. Тежак ли се правиш, човек? Направо се напикая от кеф. Ето и на ниския буст, чакай. Ма стартира добре. Да, малко е задържах този път, ама не чух ограничителя.